Здравейте, приятели! Както подсказва и заглавието, направих това видео с цел да бъда полезен на всички тези от вас, които искат да преминат към MINE, но в малко по-скоростен вариант. Всъщност ще започна с малко думи за мен, за тези от вас, които за първи път са в канала, които не знаят кой съм аз. Казвам се Петър, занимавам се с бягане от близо 4 години вече. Като по-голяма страст ми е бягането в планината, дългите планински бягания, така наречените ултрамаратони. Тренирам и се готвя за такива състезания. От време на време бягам и наравно, на асфалт, колкото да видя каква ми е формата. И съответно, какъв ми опит с Ком Емине. Имам 4 опита за преминаване по Ком Емине и един успешен. Всъщност за първи път се опитах да премина маршрута през 2021, като тогава беше абсолютно туристически, с други хора тръгнах. Освен, че имах някаква физическа подготовка от така едната година бягане, която имах за гърба си, нямах почти никакъв друг опит, нищо не знаех за Ком Емине, нищо не знаех за... Просто нямах никаква теоретична подготовка за трасето и съответно тръгнахме с едни големи раници. В един момент просто бяхме добри жири, хижа, тъжа и там някъде вече бяха обадили разни болешки, групата се поразпадна, трябваше да продължа, само ако исках да продължа и просто се отказах и аз на хижа, тъжа, защото прецених, че нямах подготовката, най-малкото теоретична, как да продължа в този момент. 2022 имам два опита. Тръгнах ме първо с Пламен Манов в юли месец началото. 2022, като аз тогава смятах, че сме много по-добре подготвени. Така бяхме си разработили хубав план, но за съжаление мен ме удари контузия още в след първия ден. Усетих така една силна болка и се наложи да прекратя, но още месец по-късно реших да си отмъстя и се върнах и направих преминаването сам. За това нещо съм така, съм направил и филм, видео, ако не сте го гледали, ето това е от Ком до Емине за 10 дни. Има две части, тъй като беше прекалено дълго и го разделих на две части. От първи до пети ден и след това до финала. И в тази презентация днес ще ви разкажа всъщност на базата на този мой опит, какви са добрите варианти за вас, какво да не правите като мен, какво може да се направи по-добре. Тогава го преминах за всъщност, ако трябва да съм точен, за под 10 дена, за 9 дена и 6 часа. И ще разгледаме и такива примерни варианти в презентацията, която съм ви подготвил. И съответно последния ми опит, който имаме от миналата година, 2023-та, тръгнахме с така идея за малко така надграждане над това, което бях направил предходната година. Отново тръгнахме с Пламен и плана беше да го преминем за под 7 дена. Смятам, че имахме физическа подготовка за това, просто имаше други неща, които не бяхме съобразили, за които ще говоря също в това видео, защото този опит, който тогава натрупахме, всъщност в бъдеще смятам, че ще ни е полезен и се надявам да не се налага да вие да минавате през това, просто да използвате сега това, което ще ви кажа тук, за да си спестите малко излишни страдания и да направите шансовете си за преминаване малко по-успешни. Та да, 2023-та опита трябваше да го прекратя, аз поне 320 км някъде. Пламен обаче успя да го завърши, въпреки всичките така грешки, които имахме дори тогава и успя да го направи за... Не успяхме да го направим за под 7 дена, т.е. той не успя на базата на всички неща, които се случиха, но успя се пак да направи едно много добро преминаване без сапорт за 8 дена и 9 часа. Та, така, това е за мен, а сега да започнем с всъщност и нещата, които искам да говоря, за да не пропусна нещо. И започваме с най-основното, което е абсолютно валидно за всяко нещо, свързано с такъв тип предизвикателство, това е физическата подготовка. Тук отварям една скоба, според мен Ком Емине в по-бавните му варианти от 2 седмици нагоре и това, което правят повечето групи организирани за 20 дена, за някой дори за месец. Мисля, че може да бъде преминато от абсолютно всеки здрав, прав човек, който дори не е нужно да спортува активно. Просто трябва от време на време пълно да се разхожда и да може да се движи. Смятам, че в такива варианти и деца могат да преминават и изобщо, нали,
е едно, предполагам, доста приятно, лежерно преживяване, но проблема за такова нещо е времето, според мен, основно, и много хора, съответно, не могат да си го позволят. И нали, коми не им остава една мечта, точно защото не могат да отделят в забързаното си ежедневие нещо повече от, да речем, 10 дена. Затова се надявам на всички тези от вас, които имат желание да спортуват и да им покажа как могат да преминат коми не за под 10 дена, ако примерно имат някаква базова физическа подготовка, не е нужно да са ултрамаратонци, да са някакви суперспортисти. Просто, според мен, ако имат база от, да речем, поне 6 месеца, определени неща, могат да тръгнат за нещо от порядъка на 10 дена. Предвид и когато вземат преди всичките останали неща, които ще споменат. Та сега, за подготовката, значи ако не обичате да бягате, макар че за мен комбинацията бягане и преходи е важна, може и само преходи да правите, но според мен трябва да започнете от някъде при идеални обстоятелства още зимните месеци. Сега, нали, ние в момента сме май месец, съответно има 2-3 месеца до идеалното време, в което може да направите комбине, но пак имате някакво време да започнете с някаква подготовка и първата седмица малко по малко, леко бягане, започвате примерно в парка близко до вас, постепенно, всяка седмица леко по леко увеличавате разстоянието и времето най-вече, тъй като времето е важно, което прекарвате на крак. Не е важно да сте бързи в тези бягания, важното е да имате време на крак. Даже ако бягате така на нисък пулс, е по-полезно. Също за мен при физическа подготовка е важно да се обърне внимание на силата, защото един такъв дълъг преход, скоростен, много неща, дори в горна част от тялото, в коремната област, ако имате добра физическа подготовка, ще ви бъдат полезни. Най-малкото правилната стойка по време на целодневно движение помага и за предотвратяване на разни травми в краката. Затова, според мен, комбинацията от примерно всеки ден, ако може да си отделяте 1 час за бягане и поне през ден да правите по половин до 1 час физическа подготовка от типа на упражнения за корем, горна, средна част, някакви клекове, това смятам, че ще е много добра основа. В идеалния случай трябва да сте стигнали до ниво да правите примерно по 10 часа на седмица, поне 2-3 до 4 поредни седмици преди старта на Комемине. Или, с други думи, това може да се равнява на 100, около 100 км на седмица в комбинация от хайкване и бягане. И ако това бягане и хайкване да се случва все пак в планината, в сравнително пресечен терен. Не е нужно да е много техничен, не е нужно да тренирате бързи спускания, всичко това не ви трябва на Комемине. Трябва ви просто да тренирате тялото да стои дълго време на крак, да се движи по горски пътеки, да има разнообразие в терена и да трупате някаква денивелация в цялото това нещо. Та това би бил моят съвет, ако примерно искате да тръгнете началото на август, да речем, седмицата, която е до 20 юли, преди 1 месец трябва да можете комфортно всяка седмица да правите около 10 часа поне такива бягания, преходи на седмица, плюс физическата подготовка, допълнителната, която е силова. И е много важно все пак във всичките тези часове да имате един дълъг преход или едно дълго бягане. Като дългото бягане за мен трябва да ви е поне около 3 часа продължителност. Обикновено и хората го правят уикенда, защото тогава са по-свободни. Така че трябва да имате поне такива 4 дълги бягания с продължителност 3 часа, 3 часа и нагоре, ако се чувствате окей. Пак казвам, не е нужно да са бързи. Но в тези дълги бягания може да си тествате и хранене, как се храните, да си тествате маратоните, с които искате да го направите, за което ще поговоря малко по следващата точка. И съответно, прехода, ако го правите, трябва да е нещо порядък поне на 7-8 часа преход, така 4 поредни уикенда да имате такива по-дълги бягания преходи. И смятам, че с тази подготовка и ако нямате съответно никакви оплаквания в този момент, т.е. ако нямате болешки в колена, в глезени и така,
Смятам, че сте в много, ще бъдете в много добра кондиция да сте изпълнили частта за физическа подготовка, за да направите прехода за примерно 9-10 дена. Сега по-бързо от това, може би ще ви трябва малко надграждане, но ще поговори за това сега след малко. Минава следващата точка, която е за екипировката. Сега за екипировката аз няма да навлизам супер в детайли, защото аз имам видео на тази тема и то се намира в канала ми, Running Photographer. Направих го точно след успешния ми преход 2022, където определено от тогава насам на мен, за мен това е еталон за какво ми трябва като екипировка и с малки вариации това са нещата, които се виждат на тази снимка. Тук е момента да ви кажа, че ако харесва това видео и въобще проявите интерес към повече такива неща, които правя, ще се радвам да се абонирате за канала Running Photographer в YouTube с бутона Subscribe, да ударите една камбанка, за да получавате нотификации, когато кача нещо ново. И съответно да харесате това видео, защото по този начин алгоритма в YouTube ще го препоръча на повече хора и може би ще бъда по-полезен за по-голяма аудитория. Така, да се върнем към екипировката. Тук всъщност основното, което ще кажа е, че според мен трябва да се ограничите до 5-6 кг всичко, което ще си носите, при положение, че спите на хижи. И в случая говоря за преход, който го правите самостоятелно, без някой да ви съпортва по трасето, без да ви носят неща, може спокойно да се ограничите до 5-6 кг багаж. Как става това? Още веднъж в видеото, което съм направил, може да видите подробно, но има такъв тип бегачски раници с джобове за вода до примерно литър и 200 грама. Всичко, което ще ви трябва като дрехи за такъв преход, без значение дали ще е 3 или 10 дена, дори повече от 10 дена, може да се побере до 5-6 кг багаж, защото храната, която основно ще ползвате, ще е по хижите, а водата ще си я зарежете по трасе. Съответно, щеки, според мен е много важно да имате и съответно това е част от подготовката, която бих ви обърнал внимание, да се научите да ползвате щеки, ако не сте ползвали никога, просто да прикарвате време с щеката в ръка, да усетите как сте въобще работи с тях и не е нужно да сте така супер големи специалисти, просто да усетите движението, биомеханиката на това да използвате щеки. Защото според мен на комери не е абсолютно задължително да сте с щеки, защото всичко може да стане. Дори при една евентуална евакуация, при тежка контузия, щеките ще са ви много полезни. А има моменти, които просто ви помагат на цялостното разпределение на тежеста при такива дълги преходи. Останалото нещо, което тук в екипировката мога да обърна внимание е за обувките или по-скоро в случая маратонките. Аз не виждам никаква лойка да се прави този преход с обувки, особено когато се прави така по-скоростно. Хубави маратонки, с които сте правили дълги преходи или дълги бягания, ще са перфектни за целта. Като марка не мога да ви препоръча нещо конкретно. Аз не рубувам на някаква марка. Важното е да са ви удобни, да не са много минималистични, извиняйте, защото все пак трябва да ви предпазват ходилото при такива многочасови натоварвания, но също време да имате и добра стабилност с тях към грамаж, даже не смятам, че няма особено значение колко са тежки. Общо взето на сегашния стандарт в 2024 около 300 до 330 грама за 42 номер и вече нали, според номерата този грамаж ще променя, но някъде в този диапазон смятам, че една маратонка е напълно окей. За коме мине и няма да усетите някаква особена бързина и разлика, ако сте плуват от 200 грама маратонка. Да, естествено, за едно по-бързо преминаване или едно по-скоростно бягане грамажа има значение, но за коме мине е много по-важно да съхраните краката, да се опазите от мазори, съответно маратонката за това също е много важно, ако може да се повитрява добре. Вече останалите неща, както казах, съм ги описал в другото видео за екипировката, това вече си според преференциите на всеки, каква аптечка да си носи, с какво да се маже, с екипировката, още нещо тук горе някъде е линка, ще оставя за видеото, може да разгледате подробно там какво съм ползвал аз и по принцип какво от тук нататък общо взето ползвам с някои малки разлики. Следващата много важна част от цялата подготовка за успешен опит е запознаването с маршрута. И какво включва запознаването с маршрута? Включва това, че по цялото трасе има няколко критични участъка, с които най-малко трябва да се запознаем на теория. При идеални обстоятелства да направим един, примерно, преход по тези участъци, за да ги познаваме на живо. Ако може да си отделим
това време, за да го направим. Така, като цяло, трябва да сме много добре подготвени с това къде има вода по трасето. Отново, ако нямаме възможност да го направим на живо, да се подготвим с трак с водни точки. Тук сега ще поговоря точно за траковете, как си ги персонализирам аз и как изобщо работя с програмите, с които мога да си направите трак. То база за ресурси, примерно за водните точки, тракът, който аз използвах, е от тази група в Facebook, коми ми не. Предполагам, че се постигнах до два видео, знаете и за групата. Ивайло Киров е така доста, така доста активен с постове в тази група и съответно тук някъде е трака му с водните точки. Ето аз го имам свален тук, вода, комине, юни 2020, аз може би ползвам някакъв по-стар негов трак, но той покрива доста водните точки. Как работя с тези тракове? Аз срещно ползвам ето този веб базиран инструмент gpx.studio. Сега съм си изкарал първия ден, за който съм си бил направил трак. И съответно как става това? Ето тук изчиствам всичко, да няма нищо. Първо ще ви покажа по водните точки. Формата обикновено е GPX. Мисля, че има и други KLM, но аз до сега винаги съм си работил само GPX формат, защото после тези тракове в този формат ги качвам и на часовника си и така. И така си ги ползвам за навигация. Та просто си го дърпвам тук този трак, който съм си свалил примерно от поста на Ивайло Киров. И тук сега виждаме, то ми пуска всичките водни точки по трасето. Ние това предполагаме доста трути работа. От началото до края всички с някакви указания. Примерно вода, ком, нали, магазин, някъде има някаква друга вода, нали, с някакви вода на хижата сте. И така, в смисъл, долу да знаем къде каква вода има, ако никога не сме минавали и просто сме в отчаяна нужда от вода, която не виждаме директно на пътеката до нас. Та, какво направих аз? Аз съм си взел неговия трак. След това съм си направил едни мои тракове, които евентуално, значи имат няколко варианта. Едното е да си ги начертаете сами, като примерно аз първоначално така бях направил с апликацията на Windy, или която в момента се казва mapi.cz за телефон. И като обикновена навигация си избирам примерно хижа.com, след това си избирам хижа Чавдар и то ми чертае по най-така популярния маршрут трак. След съответно трябва да го огледам после, но примерно аз хващам този трак, който съм си начертал тук, хижа.com, хижа Чавдар, дърпвам си го и него тук и виждаме как той се появява като отделно тапче. Тук имаме водата, имаме и моя трак. И съответно, ако аз сега тук вече съм си насложил водните точки, но ако не ги бях сложил, просто избирам водата и почвам на ръка, където искам да си сложа малко, да си сложа някаква водна точка, от минуто вляво мога да си добавям точка. Е така, add waypoint и си избирам. И така, съответно, може да видите сега, аз тук в този участък съм си нацъкал вода, където смятам, че ще ми е полезно да знам. Искам да поговоря за въпросите критични участъци, които поне за момент се сещам. Първият такъв участък за мен е Алпийският траверс, който започва сред връх Голям Купен и е може би с дължина около 2 км. Всъщност критично случай, че просто малко по-опасен участък, трябва да внимавате, няма как да се изгубите, по-средата маркировката, но в тези 2 км очаквайте да сте много бавни, може да ги преминавате час, дори над час. Друг критичен участък за мен е точно в частта сред Котел и ще си дръпна тръка, който е от Чумерно до Върбишки Клокот. Така, ето тук е Котел и след като излезете от Котел имате тук няколко варианта, като е много важно тук се минават едни селско-стопански сгради, след като свидете в дясно от пътя. И тук е важно да поемете в дясно по пътеката на... т.е. да държите дясно още. Защо? Защото аз при моето преминаване, когато бях стигнал до тук, панах в ляво и съответно тук някъде се забих в някакви много кофти участъци. Ако си държите дясно, няма как това да стане. И това е приятия маршрут, по който след като стигнете тук на този път, вече няма как да се изгубите.
Но съответно аз тогава бях поел някъде тук в страни, е тук някъде се губих, после се опитах да стигна до този път. Изобщо, тук, нали, това за мен е така важен участък, в който трябва да хванете в ясно, ето тук някъде. Друг ключов участък за мен е ужаса на Риш. Там имате два варианта. Като сега ще бъде доста как готин екстра в GPX Studio, че от тук може да си изкарате туристическата маркировка за хайкване. И продадете това, то се ви дава маркировката на E3. Тук е критичният участък. Това се пада на 14-15 км от тръгването от Върбишки порт. Тоест, ако тръгнете от Върбишки порт, от някъде на 15 км стигате тук до една барака. И тук трябва да вземете решение на къде да тръгнете. Стандартното е тук в дясно, но има пътека, която се отклонява и в ляво, тук в едно място. И по този начин, че тази пътека обикаляте ужаса на Риш до някаква степен. Като тук също много важно се отбележи, че до Ришки проход няма никаква вода, за съжаление. Ето има две водни точки, но последната ви вода е някъде, не знам, може би е тук ви е последната вода. Следващата ви вода е чак на Ришки проход. Тоест, ето тук е Ришки проход, което е цак-цак-цак на 30 км. И той даже не е самия Ришки проход, ами трябва тук да седете малко по-надолу. И ето тук е една вода, която е доста силна и смятам, че няма как да няма вода там, но след си подгответе, че имате едни поне 20 няколко километра без вода. Защото тук аз вода не намерих, дето има точка, тук вода също не намерих и последната вода, която съм пил, беше някъде тук да е била на 5-6 километра. Така че смятайте, това за мен е най-дългия участък, където няма вода и тук наистина може да ви стане много критично да стигнете до тази водна точка. На всяка друга да потърсете, не мисля, че има някаква дрябва особена за вода. Ако имате във вас 1 литър, литър и нещо, ако се движите малко по-бързо, няма да имате никакви проблеми. Това бяха така по-критична точка, която искам да говоря. Иначе като цяло маркировка има почти навсякъде, но за мен е важно да следите комбинацията маркировка плюс трак, за да сте най-сигурни в това, което правите, защото трака не винаги пък минава по маркировката. И съответно аз имах няколко случаи, в които и пък минава по зимната маркировка, която не винаги е оптимална за вас. Ще ви дам най-добрия пример. Преди хижа Мазалат, мен трака ме прекара през връх Вълча глава и там общото малко преживях слизането по въжета и качването, което имахме на купен. Но даже там мисля, че е по-екстремно. Който е ходил на хижа Мазалат и се качва на връх Вълча глава, може би е запознат, но не ви съветвам да минавате през зимната маркировка, т.е. да минавате през върха, при положение, че има пътека, която се отбива в ляво и може да минете по нея. Ето този участък, като стигнем, ето това е Върбълча глава и съответно, ето може да видите маршрута с маркировката ви прекарва през върха. Но аз съм си направил трака да минава в ляво, т.е. тук някъде на ако сте тръгнали от Дерменка, това е и буквално той е 2-3 км преди хижа Мазалат. Вие виждате също. Хижа Мазалат е тук и тя се вижда, т.е. вие ако сте някъде тук, вие виждате хижата в далечината, но тук като цяло преминаването е доста неприятно, поради и аз винаги там страдам, поради различни причини. Едно на ръка, че минах през Върбълча глава първия път, когато бях там. И беше много екстремно изживявано, защото когато си уморен, тук вече беше на края на деня. И второто при неприятно изживяване беше миналата година, когато знаех, че трябва да заобиколя върха в ляво, но обаче не видях пътеката първоначално и почнах да се оттегам още и тук някъде. И след тук врезнах в едни клекове, където ми стори, че има пътека, но тази пътека беше, представете си, ходите в клекове до кръста. В един момент тя свършва, от всякъде се надигате, чуете се, а той има и наклон. Вие ще чуете как се качите нагоре на старата пътека, валеше дъжд, тогава трещяха и гръмотевици някъде не много далече. Та беше доста екстремно изживяване. Та тук просто трябва да внимавате,
Още на, самия, на самото било, като сте тук в цивавите, това е сега да видим колко имате точка. Това е на горе-долу на 44-ти километър, ако сте тръгнали от Дерменка. Т.е. някъде след 40-ти километър, почвате вече да внимавате къде е това разклонение, защото не съм сигурен, че има бяло-червена маркировка там, но със сигурност трябва да видите просто вместо положението тук по билото да се качите на вълча глава, като преди вълча глава виждате, че имате още едно върхче и после сте на върха. Т.е. някъде тук на 2 км буквално от назала, трябва да се ударите вляво и правите тем леко за обикаляне, тук се влиза долу в една горичка и е много приятно, бих казал, за преминаване. В смисъл, нищо екстремно няма. Докато ако минете от тук, ви очаква доста екстремно слизане до и тук. Тоест от тук до и тук може да видите за представа. Е, това нещо е супер стръмно и се взима с едно метално въже и общото не ви го препоръчвам, когато сте много уморени. А и няма спасите ни по времето. Вижте, че отклонението е тук около 200-300 метра повече. Това е за маршрута и пак най-за мен е полезното на практика ще бъде, ако имате някой друг ден, който може да съчетаете физическата подготовка плюс запознаване на маршрута. Като примерно аз това, което направих за мен от София най-лесно логистично, беше да си хвана влак до гара Лакатник и от Лакатник да направя прехода до примерно Витиня или пък до частта на хижа Бургаш, която е малко отстрани от основния маршрут, но после слизане към град Бухово. От така покривате едни поне 50 до 60 км от трасето, виждате разна водата по този участък и просто когато минавате оттам и сте го в реалното ви преминаване и сте били вече 1-2-3 пъти, ще ви е много по уверено, комфортно и няма да имате този излишен стрес от това да мислите за посоката и къде какво има този участък. Сега ще поговоря за какви са вариантите всъщност за преминаване в това, което аз разбирам за скоростно минаване и основно всъщност в частта му, която е без допълнителен съпорт. И тук съм ти направил едни екселски таблици, в които може да видите, имам вариант за 9 дена, за 7 дена и съответно съм си направил вариант за под 6 дена, който живот и здраве ще опитам тази година. За 9 дена варианта, който всъщност аз направих реално, беше средния. Аз тръгнах от хижа Ком, първата вечер спах на хижа Дескова, която за съжаление в момента не е опция, но тези таблици аз мога да ви ги запиша. Тук имам и междинните хижи, от тук може да си направите някакво разпределение, което би вършил работа на вас. Алтернатива на Лескова е първо да си спите на хижа Тръстена, която е, ако сметнем тук от хижа, хижа Ком, т.е. тук включваме, имаме, защото реално старта ни е от върх Ком. Но ние трябва да стигнем от върх Ком, така и нещо, така че си го борим в първия ден. Та в първия ден имаме един 500 км денивелация, за съжаление, които трябва да качим до върх Ком, и около 4 км, според зависимо от дали тръгвате от старата хижа Ком или новата хижа Ком, а взето разликата е около по-малко от километър между двете хижи, вече зависи къде може да си намерите нощувка да спите. Като с всичко това включено, до хижа Лисково го дава 68 км и 1900 км денивелация близо. И както казвам, съжаление, тя в момента не работи, така че в този формат за 9 или до 10 дена, вариантът ви да спите на хижа Тръстена, първият ви ден да е малко по-лег, защото хижа Тръстена е примерно на 52-3 км, т.е. спестявате ни 15 км, но си ги добавяте във втория ден, защото за мен е доста препоръчително във втория ден да стигнете до хижа Кашана. Разбира се, може би до хижа Чавдар, и хижа Чавдар е хубава хижа, но хижа Чавдар е свързана с малко отклонение от Тръстето и отделно, че хижа Кашана ви поставя в много добра позиция да си подредите следващите дни добре. Защото тези дни 10 км, но могат да бъдат много решаващи в третия ден, който е тежък за мен, доста тежък. Затова е по-добре във втория ден да направите вместо 67, да направите 80 км до хижа Тръстена случая и хижа Кашана. Денивелацията ви ще бъде примерно от порядъка на още 506 км ще имате отгоре, което ще е около 3000 метра денивелация. Абсолютно нищо невъзможно за втори ден, при положение, че първи ден ще бъде дори малко по-лег, защото до Тръстена го правят други хора, които тръгват за 2 седмици. Не би сложил да никакъв проблем. Оттам следне плана ви за 9 дена е абсолютно същия, каквото аз направих. От хижа Кашана до хижа Дерменка или Добрила.
Сега в случай, аз тогава стигнах до хижа Дерменка, но е препоръчително да направите тези 6 км и 6 км денивелации още до хижа Топрило, защото пък така ще поставите по-добра позиция в следващите дни. Така че на базата на опита, който имам, смятам, че ще да ми е много по-добре, ако бях стигнал до хижа Топрило в този ден. Това примерно ще било в 1 час. Този преход, както казах, е може би един от най-тежките за цялото преминаване, защото повече километрите не са малко, стават към 72 км и то се тръгна от Кашана. Ако добавим Чавдар, виждаме, че вече става доста сега до 83 км. Но тук имаме много денивелация, 3500, и терена между Кашана до Беклемето е доста тежък. В смисъл, дори спусканията там минава се през връх Вежен, през Хижеко, през Козя стена. Тези участъци са доста така тежки, предизвикателни. Трябва да се внимава много там да не се контузи човек, да не, нали, там много често стават контузии, изпъвания, наранявания. Трябва да се внимава да се съхрани човек максимално много в първите дни от всякакви такива ненужни наранявания. Защото едно нараняване в последните дни може да се изтърпи за 1-2 дена, но ако стане рано, може само да се влуши и да ви, съответно, да ви прекрати опит. Така че аз лично там бих бил по-консервативен, по-внимателен, да внимава малко по-бавно, да си пази стигите, да си увелича времето с 1 час, да ги тръгна по-рано. Нали, съответно, тези тръгвания, аз пък съветвам да се тръгва максимално рано, ако може преди 4 часа сутринта в летните месеци, т.е. ще имате 1 час по-тъмно, трябва ви челник съответно, но първият час, така е, че ви е въработваш, да се събудите, не ви е нужно да ви е светло да бързате и така съответно си давате аванс да не завършите по-тъмно. Защото завършването по-тъмно е доста по-неприятно с тръгването по-тъмно от мой личен опит. Като всички този ден сигурно очаквате, че най-вероятно ще стигнете, ще тръгнете по-тъмно и ще стигнете горе-долу по-тъмно на хижа Добрила. Това е ден трети в 9-дневния вариант. И след това, тук поправя моята грешка, която аз направих тогава, аз стигнах до хижа Мазалат, но после имате едни 9 км, които са почти изцяло само спускане, само с 140 метра натрупана денивелация, като аз спускане заради някакви малки изкачвания, които спокойно могат да се вземат за час, час и половина. Дори ако ходите, за час и половина трябва да ги вземете тия 9 км. И разликата от земята до небето, хижа Мазалат, сигурно сте хижа, която ви съветвам да избягвате за такъв тип преход. Както, за съжаление, нали, не смятам, че са лоши хижи, но просто условията, които предлагат, не са това, което търсите, ако искате да си почините добре и да сте добре заредени за следващия ден. Така че сигурно бих избягвал билните хижи като Мазалат, Мазалат, Ехо и Козя стена. Те трите хижи бих минал, бих хапнал през тях, бих презредил вода, но сигурно не бих останал на нощта, защото никой може да си скъпите по хората и най-вероятно се наспите, да си заредите техниката, която имате, защото електричеството също е кът. Така че би ги избягвал. Така че тук със сигурност пак, нали, е важно. Затова всеки ден е важно да стигнете до точката, която съм казал. Защото всеки един ден, ако си стигнете малко по-назад, това ще ви утежни следващия ден. Така че от Добрило до партизанска песен преходът не е толкова дълъг, ако всъщност видите, 48 км. Но също се... Айде, не би казал, че е толкова тежък, колкото ден трети. Но е тежък поради това, че минавате Елпийски траверс и имате много денивелации. Мисля, че ето сумарно за 48 км, 2500 метра денивелация и съответно Елпийски траверс е участък, който нямате много денивелация сумарно, но сте много бавни заради особеността на терена, който е много техничен и внимавате и се съобразявате. Също така преди хижа Мазалат, както казах, има така 1-2 км по-интересни, в които не може да сте много бързи. Сега, следващия ден в този 9-дневен формат може да ви е по... Следващите 2 дена може да си ги направите така презареждащи. И следващите, защото те пак сте имали тежък трети, тежък четвърти ден и в пети ден, да речем, искате да съберете малко сила, си почините и си го правите до хижа Грамадрива. Хижа Грамадрива не е най-страхотната хижа на света, но пък всъщност предлага всичко, от което имате нужда. Има храна, има душове, стопаните са много готини и от година, всъщност аз се свалирах, приключих там и наистина се погрижиха много за мен. Просто идеята е, че заради място, на което се намира, има супер много насекоми. Не знам защо така, но и може защото е на малко по-ниско,
под 1000 метра. Въобще не знам, но иначе е доста симпатична така малка спретната хижа в други отношения. Може да се изперете дори, има пералния, вече трябва да разберете с хижарите. Но да, може да си направите такъв много еляшки ден тук до хижа Гърмадрива, 50 км с тук терена не е техничен изобщо. Като всъщност тук има един неприятен участък, но не заради технично, защото просто е много обрасъл около гара Кръстец. Но няма как да се изгубите, защото има маркировка, имате трак. Просто е така неприятно, защото е малко джунгла. Но няма технично нещо в терена, няма опасни участъци. Просто трябва да стигнете до Гърмадрива и те 50 км може да ги вземете с някакъв аванс деня и да вършите така сравнително рано към 4-5 следобед, да може да се починете, да си изперете нещо, ако трябва повече, което не сте успели в предните 2 дена, 3. И след това вече трябва да решите дали искате да положите следващия ден пак до хижа Чумерна само, което пък ще ви е най-лекия ден от трасето, а хижа Чумерна е много готино място. И не само, че стигнете много рано, не само, че спестите сили, ами ще можете цялото това време, което там, да си отпочинете много хубаво и да се поставите в добра позиция за последните 3 дена, да напънете и да стигнете сравнително безаварийно до морето. Нали, това е вариант за 9 дена, пак казвам, тук има вариант, нали, да си съберете тези 2 дена и да отидете до хижа Чумерна, но тогава ще си стане тежък ден и съответно, нали, има вариант да стигнете на 8 дена, т.е. по 8. Тук вече тук всеки си преценява там как иска да го направи, но виждам, но пак ви казвам, в този вариант, който съм го направил тук за 9 дена, може да се мине спокойно от почти всеки, който няколко месеца преди това сте готвил по плана, който ви казвам. Тук ми остават последните 3 дена, които са малко по-тежки от към километраж, иначе от към терен. Вече тук терен е доста по-лек. Само, нали, между Омегна и Върбишки проход, това, което ви казах, след което трябва да се обърна внимание да хванете надясно, за да не се набиете там в едни странни пътеки. Но това са 80 км, 2000 метра на изолация, просто е дълъг ден. Нямате някакви сложни технични участъци, но е дълъг ден и просто трябва да се подготвите за много време на крак. Тръгвате по тъмно, пак има съвет и завършвате горе-долу, 9 вечерта. На Върбишки проход, тук има един хотел Edelweiss, който си е хотел-хотел. Така че тук за мен много важна така, нещо, което трябва да подготвите изобщо и за следващия ден. В тези 2 дена си представете, почти нямате никаква храна. Никаква храна. Тоест, това, освен град Котел. Тоест, това сте ви едни 140 км, където буйно, каквото сте яри на Чумена и скоро сте си взели там за изпът, какво имате. Но след това, в Котел може да хапнете, има една пицария, която даже си има маркировка по мине, там би казал задължително трябва да спрете, за да хапнете една пица, да се наградите така, за цялото нещо, което сте изминали до тук. И оттам трябва да си намерите някакво магазинче и се заредите с което можете като каквото обичате, сладко, вафли, корнита, някакви други. Бих заложил на всичко, което е вегетарианско, което мога да носите с вас, но поне бих казал да имате едно 1000 до 2000 калории допълнителни, като тръгвате от Котел във вашия багаж, защото какво се случва след това? Вие стигате в хотел Edelweiss на Върбишки проход и там в самия хотел няма нищо за ядене. Има едно бистро Бабой, където може да ядете, но освен да си вземете нещо за изпът от тип 2 филии хляб с кефтета вътре в тях или нещо такова, няма как да ви предложат друга храна, мисля, да си вземете. Така че после си дърги в Котел, ще ви е много важно за следващия ден, където тръгвате от Върбишки проход, минавате през слона Казим Горския, после през, т.е. не първо минавате през Ришки, където е дълги участък, където няма вода, от близо 25-30 км може да стигне няма вода, така че отново тръгвате с много хубава вода и последното място, където си намерите вода, пийте и се зареждате. Мисля, че по самия път, в първите няколко километра има няколко чешми сред Върбишки проход. След това не се знае дали ще имате вода близко. Също така, нали, тук е важно да си носите тази цялата храна, защото тук бях останал без храна и без вода. И беше много тежко. В смисъл, стига се, но в един момент наистина си пред припадък. И в момента, който стигнете до радиовата вила, това е Скотна, отидете до магазинчето за Скотна, си накупите някаква храна за вечеря, за следващия ден. Но там наследне вече хубавото е, че минавате през много села. И съответно последния ми 9-ти ден, аз всъщност го разделих на 2. Тоест, аз както ви казах, завърших за 9 дена и малко, защото просто 10-ти ми ден
направих само една част. Аз тук нещо бях, беше ми писнало, беше ми станало много тежко вече от тия грешки, които бях направил предните дни, особено тук в тази част. Просто си казах не, ще спя на село Козичино и после си правя един айляшки ден, дето на обяд да стигна до нос Емине. И това е вариантът за 9 дена от село Козичино, т.е. вариантът за 9 или 10 дена е това. Нали, във вариант за 10 дена може да си разделите този ден тук на 2 или... Честно казано, друга ден не бих си делил, накрая може да си градите тия двете на 2. А това може да го направите и 8 дена, ако тук стигнете до Чумерна, вместо до Гремадрила. Това е варианта за 9 дена. За 7 дена имах два варианта. Единият беше пак съм с Лескова първата вечер, обаче после се оказа, нали, че Лескова я няма. И също от миналата година за 7 дена вариант, който бях подготвил за мен и Пламен, беше ето този. Първият ден се стига до хижа Чардар, като това ще е един, нали, от най-тежките. Той даже буквално това смятаме, че трябва да е най-тежкият ден. Но ако стигнем до хижа Чардар, оттам след не сме в добра позиция да направим това, което аз направих за варианта с 9 дена и горе-долу след това следваме такъв план. За тук това е голямата разлика всъщност. Стигането до хижа Чардар и втората разлика, че тук съчетавам партизанска песен до хижа Чумерна, което пак се получава така, един малко по-тежък ден. Но не е невъзможно, Пламен го направи миналата година, аз за съжаление трябваше да спя тогава на Гремадрива, т.е. 30 км преди Чумерна просто не успях с гълък. Също спомня тогава стигна до Буковец, което е преди Чумерна, но пак почти го изпълни този ден. Въпросът е, че първият ден не успяхме да го направим както трябва, защото заради атмосферните условия не успяхме да стигнем до хижа Чардар и отидахме на хижа Мургаш, което не беше предвидено. Но да, определено за 7 дена това за мен е най-оптималният план. Защото хижа Чардар е готина хижа, стигате там, отчинате все пак за няколко часа добре и оттам наследне вече просто има по някой друг километър повече спрямо варианта за 9 и 10 дена, за да може да спи тия 2 дена. Но накрая последните няколко дена и тук тази част, която ви е Алпийския траверс, съм ги запазил същите общо взето. Така че някои дни отговарят на варианта 9 дена, други дни просто са малко по-тежки. Би казал един така ултрамарафонец. Хора, които бягат ултрамаратони, ги завършват така комфортно в контролното време, не е защото да ги печерят или да са някакви супер бегачи. Смятам, че дори този вариант за 7 дена, всъщност доста пада по-ценен, защото на 7-я ден не ви е изцяло, не ви е 24 часа. Смятам, че е постижим, но тук има много други фактори. И вече варианта по 6 дена, който съм го мислил за тази година. Евентуално трябва да включва някакъв саппорт, защото вече по 6 дена без саппорт нещата стават сложни. И да, по 6 дена варианта, който съм си мислил аз е с стигане до хижа Кашана, после хижа Добрила, хижа Бузлуджа на 4-ти ден, град Котел на 5-ти ден. Но виждаме това, първия ден е примерно 135 км, даже мисля, че близо 140 излиза на практика, с 4500 денивелация. Втория ден е 72 км, третия е брутален, третия ден е брутален, защото това е Алпийския траверс, плюс още 22 км до хижа Бузлуджа, които не са толкова технични, но са си 22 км с 1000 метра денивелация. И да, всичките тук дни са накрая вече, когато няма толкова денивелация, просто добавям повече километри, от Бузлуджа до град Котел, 113 км, също много тежък ден. Просто това тук просто, тук даже 5 кг за раница са твърде много. Тук би го направил с някакъв саппорт и по-скоро бих си оставил някакви неща по хижите, за да не мога да не ми се налага да нося предварително и да си оставя някакви неща, за да не ми се налага да нося 5 кг в раница с мен. Но това е вариант, който съм мислил. И тук другата особеност, която, нали, за този вариант е кога се тръгва, за да може, нали, да стигнеш в часове, които са, как да кажа, максимално удобни за някой, който се движи сам и не иска да се движи толкова нощно, нощно време сам. И затова тук си бях мислил вариант, в който тръгвам от върх Ком в 8 вечерта, т.е. имам горе-долу 1 час по светло в лятно време. Преминавам по тъмно цялата тази участък от Петрохан до, не знам, примерно до хижа. Най-малко до гара Лакатник ще съм потъмно и до, нали, вече от гара Лакатник нагоре към Тестена трябва да почва се сънва, но хубавото на това е, че тук общото трябва да притигна, кажи ги, че преди мръкване на хижа Кашана. Защото ако тръгна сутринта, както нормално се тръгва от Ком, трябва да си добавим едно пристигане на Кашана в 2, 3, 4, 5 сутринта, което включва така
неприятен участък за мен да преминавам там едно горско стопанство от Витиня нататък в Тъмно, така че сигурно по-скоро в този формат би тръгнал някъде в 7-8 вечерта на предния ден, с което си боря часовете, нали, да сметна колко час на кача ми се получат. Но мисля, че изрежда порядъка на 5 дена, примерно, и 12 часа, 15 часа. Мога със сигурност е по-чест ден на цялото това нещо. Пристига се другото, което е много готино, че в този формат, ако си направя, ако си средвам графиците, които съм си разписал тук, се очаква да те пристигне на носа мине някъде сутринта между 7 и 9. Което ще е много готино, защото пристигаш за изгрева на носа мине, до следващия изгрева на морето и си приключва и това ще е много яко. Затова за мен в този формат за 5 дена и нещо, тръгването предния ден в 8 някъде би било доста оптимално. Но това все още не съм го отигравал, така че живот си делай тази година ще те се опитам да разбера дали е добър вариант. Това бяха вариантите за преминаване, за хранението и добавка. Тя вече спомена го някъде. Според мен ежедневно може да носите за вас спрямо около 500-600 калории, което примерно са ви 2 до 3 вафли, някакви малки. За нали, това примерно са 150-200 грама храна да имате, които да не ви тежат много в багажа, но да си имате така някаква друга вафла за някакви части, където нямате друга храна и да хапнете примерно някъде на обяд, ако няма хижа, просто си едете, да си едете вафли, храна, вафли, примерно. И, пак казвам, трябва за мен да е нещо рехидратно, барчета, вафли и нещо от този тип. Иначе за закуска вечера, сигурно аз смятам, че окей да седе по хижите, тия хижи, които съм ви описал, предлагат храна, стандартно там вече кой какво да си яде, веган или не. Почти да имате вариант да ядете салата и пържени картофи. И оттам на след непърно, ако искате може някакви кифтета, кебабчета, аз лично я само стандартно неща по хижата, не експериментирам, а алкохол не пия, за да мога все пак да отпочина повече от следващия ден, за да ми по-свежи мускулите. Като някакви добавки, бих препоръчал да носите с вас някакви електролитни таблетки. Може да се вземете, примерно има опаковки на различни марки, Google, на Decathlon има разни, вътре мисля, че има около 10 таблетки, може да вземете една или две такива и по всеки ден да си разтваряте по една-две таблетки по различно време в водата. Ако се потите много, е хубаво да имате повече и да по-често го правите, ако не се потите толкова много, един път на ден мисля, че ви стига да пиете такива таблетки и вече когато стигате до някакви хижи да пиете много айганска сол, съответно да слагате повече сол на салатата, нали, за да приемате малко повече сол, малко повече натрий. Гелове смятам, че не е дължително да имате, но може, нали, геловете са нещо, което ползват нали, утре бегачите, маратонците, изобщо бегачите. Не сте чак толкова бързи, за да ви трябва гелове като храна. По-скоро може да имате някой друг гел, ако някъде сте много аварирали и просто този гел да ви даде много моментна енергия, която да ви вдигне, за да не, не колабирате някъде. Не знам, ако нещо ви стане много лошо, рязко ви падне захарта енергията, един гел ще ви даде много бърза захар в организма. Така че бих посъветвал да имате няколко гела и така за всеки случай, да се вдигнете, но не да се храните основно с тях. Нали, други неща не мога да кажа, ако имате някакви ваши преференции за някакви протеинови сашета, или разни други прахчета, които си носите, може да си ги ползвате. Другото нещо, което е супер важно за вкъщо преминаване, но не е във ваш контрол, но това, което е ваш контрол е да си планирате горе-долу времето за тръгване, метеорологичните условия, нали, времето. Сега, чисто исторически, най-добрият месец за преминаване по коме мине е август, просто защото времето е най-стабилно, най-малко дъждове се очакват, по-сухо е. Но това пък е другия минус, че август месец е нали, най-вероятно ще ви по-голяма жега. Като жегата също може да е неприятен фактор, негативен фактор за преминаване, особено в финалните 200 км, където поминастата жега, ниска морска височина и всяки там мушички, които се появят по трасето, могат да ви сторят голям ад и да ви забавят. Но пък няма да се вижда от застрашаващо, защото със сигурност, когато тръгнете в по-ранни месеци, ето сега видяхме с двете момчета, които тръгнаха май месец, дори и юни, дори и май, дори и юли. Особено в такава следобни часове, времето е много нестабилно и ако сте някъде по билото и ви запукат някакви бури и гръмотевици, абсолютно може да ви прекрати опита или да ви забави много, защото трябва да спирате да се евакуирате някъде надолу на по-низкото, да спите някъде на някаква междинна хижа или заслони, където намерите и може да превърне цялото ви преминаване голям кошмар. Така че сигурно
Когато тръгвате, бих ви поръчал да следите прогнозата. Къде следя с прогнозата? Аз следя в Windy, windy.com. Прично за мен този сайт има много добри така характеристики да покаже следващите няколко дена. Писа, нали, вие може да виждате слайда, но сега ще ви покажа. Тук може да видите съответно за региона, където гледаме, как се движи времето по часове. И ето тук долу може да видите слайдера и да видим как се движат. Аз съм си избрал бури и гръмотевици, нали, дъждове и гръмотевици, да видим ето примерно понеделник. Виждаме как някакви гръмотевични облаци се приближават на България и почват да влизат. И така, горе долу, мисля, че в рамките на следващите 2-3 дена може да добиете някаква реалистична представа какво се случва. След това, разбира се, това е прогноза за времето, така че няма как да сте сигурни. Но ако се очакват някакви големи и неприятни атмосферни фронтове да преминават към България следващите дни, определено бих ви препоръчал да тръгвате да правите такова мнение. Знам, че всеки се съобразява с работен график, с някакви други лични ангажименти, но в крайна сметка, колкото сте ви обречен от самото начало, по-скоро бих проявил търпение и бих се организирал в някакъв друг период, когато ще е по-спокойно времето. Никой нямате гаранция на 100%, но пак казвам. Август месец и освен ако няма някакъв катаклизъм, ако видите прогноза за август, примерно в деня, в който 2 дена преди да тръгнете, ако погледнете за напред, че не се очакват някакви гръмотевични бури, най-вероятно ще ви очаква по спокойно време. Ако знаете, че има първо някакви дъждове, трябва да се мързите примерно най-малкото тези дъждове да не ви застигат в първите 2-3 дена, бих казал. При вариантите за 7 до 9 дневно преминаване, защото те са ви много критични. Ако ми в момента, в който вече стигнете до партизанска песен нататък, смятам, че чак толкова няма какво да ви плаши с времето, дори да има гръмотевици след обеда, вие има къде да се скриете, вие сте и на по-низкото. Така че да, сигурно времето е, даже би казал, един от най-големите фактори след подготовка и екипировката, да си планирате горе-долу, кога да тръгнете, за да избегнете тези неща и съответно така си организирате дните, че след обедно време, когато най-добро се случват тези дъждове и гръмотевични бури, да не сте на бюро. Да сте вече ги горе-долу приключили деня или да се виждате някъде, където е в гората или нещо такова. Само накрая така да обща някакви други неща, които могат да ви проверят опита, които от една страна изглеждат малки, но от друга страна могат да бъдат голям препъни камък. За мен основното изстрадано е мазоли. И защо казвам това? Защото миналото година имам заради мазоли прекратих опита си. И тук всъщност това е свързано с време, защото тръгнахме в копни условия, беше валяло много, навсякъде по терен имаше течащи реки, води, газахме с мокри крака по 20 часа първите 1-2 дена и крака съответно бъдясаха, появиха се мазори, въпреки че спорът да си е намазвам с някакви неща, не успяха с компазия, така че стигнал с времето е факт, който трябва да предвидите да не тръгвате в най-мокрите възможни условия, но ако не дайте Боже се на мокрите, трябва да имате веднага вариант сухи чорапи и съответно да спирате на всеки, бих казал, 2-3 часа и да имате някакво предпазно средство, дали ще е вазелин или ще е някаква друга марка с нещо в някакво мазило, с което да си обработвате краката. По-скоро отделете тези няколко минути на всеки 2-3 часа, които сумарно ще ви забавят на половин час за деня, но най-вероятно да ви бъдат разликата между това, дали ще имате успешно опит или няма да имате успешно. Ако успеете да се опазите първите 4-5 дена без сериозни мазори, след това ще го изкарате до края, дори да ви се появи някой друг мазол, няма да има проблеми. В смисъл, за 3 дена те ще го избутате и ще стиснете зъби. Но трябва да карате с мазори 8, 9, 10 дена, няма да стане. В смисъл, много е тежко. За настинки сега няма как да контролираме, но така бих ви посъветвал да си носите нещо от типа на Coldrex, Nolofen, такива неща, които вече във време, примерно, преди да си легнете, пиете един Nolofen или един Coldrex, така превентивно. Той не е малко намали и болката от деня на движението, да може да заспите по-лесно. Така че да, за такива неща няма как да се предпазите по друг начин, но все пак да имате нещо превентивно като аптечка, за да не ви прекрати някакъв настин опита. И съм искам да говоря за животните по трасето, тези, които по някакъв начин биха ни застрашили. Най-често срещаните така проблеми, които хората имат, са с кучетата. Нали, те са диви животни, но са селскостопанските овчарки, кангали и т.н. Тук моят съвет би бил към вас, защото разни хора използват пиратки, още такива по-воинствени методи. Аз съм против това, особено както имам ключи.
преди да имам куче, аз бях така негативно настроен спрямо кучета, които могат да паднат по трасето, но смятам, че това става мога да ескалира ситуацията и да стане една ненужна, така, ненужна ескалация, която може да избегнете, ако просто сте добронамерени към тези кучета и да разберете те какво правят, защото те си защитават, те имат някаква територия, в която те пазят някакво стадо. Тези кучета не са там да ви гонят вас или да ви убият. Те са там си пазят стадото. Ако вие по някакъв начин можете да отгоните стадото или да поминате при тях, не ги предизвикате по различен начин, те няма да ви направят нищо. Също така, ако са две-три кучета, спокойно може да минете покрай тях и нали си държите щетките все пак подготвения куча да ги скочат. Но, честно казано, ако вие по някакъв начин не ги предизвиквате и не им агресирате, не мисля, че тези кучета ще ви направят нещо. До сега, както казвам, имам куче, след съм минал по-радни, всяка ситуация съм имал с кучета, преди това са били по-неприятни, откакто всъщност се отнася по-добронамерено към тях, излучвам така спокойствие. Не съм имал проблем, просто самото куче не е там да ви, просто сега да го разбере, че вие едно куче, което тича към вас, то по-скоро ще спре няколко метра от вас и ще почне да си лая, да си защитава територията. Ако вие не проявите страх или агресия към него, трябва да сте окей. Така че аз мятам, че това е за кучетата, не ви трябват пиратки и съм твърдо против това да се тормозят някакви животни с пиратки, защото това куче не е виновно, че е там и че пази тялото си. Има си варианти как се справят с това по доста по-цивилизован начин. Сега за други животни, за мечки, не знам какво да кажа, аз мечка не съм виждал нали, на живо. Имам съмнение, че минава покрай мен мечка, като съм виждал особено в частта в гората между мазалата и партизанска песен. Но за мечките пак важи това, че вие сте на тяхна територия, те нямат желание да се срещат с вас. И ако си пуснете някаква музика в. Нали, когато сте в някакъв горски участък, в Централен Балкан, защото след това няма мечки, преди това най-вероятно също няма мечки и шанса е малък. В билните участъци няма къде толкова да, нали, да ви изненада. Но ако сте някъде в гората, просто пуснете някаква музика на телефона на спикър, да си бумтим там и си говорите неща. Ако сте сами, викайте от време на време, пуснете си музика. И повярвайте ми, никога на живота няма да има желание да се среща с вас. И така ще избегнете неприятни срещи по трасето. Друго животно, което лично за мен е доста опасно, но не се дискутира много, е змията. Не знам сега колко хора са били капвани от змии по хоме мине и не знам колко нали, такива фатални случаи има. Мисля, че все пак са малко, така че все пак шанса не е чак толкова голям, но само да ви обърна внимание, особено нали, по билните каменисти участъци, особено когато на алпийския траверс, аз миналата година видях две змии, които аз не съм запознат в тази змия каква е, така че това всъщност може да сега е моя грешка, така че като ви го казвам, е хубаво да видите опасни змии в България и да видите на снимки как изглеждат, за да знаете кое е ослоница, кое е пепелянка, примерно, кое е примерно нещо, което е безвредно. Но тези малките змии обикновено не са от най-безвредните, така че трябва да се оглеждате на штрек, особено когато наистина в тези каменисти участъци на Алпийския траверс. Аз мисля, да има две срещи с змии там. И в единия случай просто той терен е такъв, че ти нямаш къде да заобиколиш. Трябва да минеш точно през този камък, защото си някъде горе на някакъв ръб. И змията беше точно там. И аз в щеката, примерно 5 минути съм я пробвал да я изгоня тази змия, докато изчезне някъде на безопасно разстояние от мен, за да мога да си мина. Така че просто имайте го едно на ум, бъдете на штрек. И си гледайте с краката там от тия участъци, където има камъни. Пак казвам, на най-високите билни участъци. В горите долу по-скоро не мисля, че има проблем да се змии. И съответно, нали, друг проблем, който е нали, да не ви ожири някоя оса, окапвани от разни насекоми. Тук нали, трябва да се мажете с разни гелове, кърлежи, нали, съответно. Нали, огрежите всяка вечер, като припишете един, се оглеждате хубаво за кърлежи. И сутрин бих посветвал се мажете с пръскат с такива лосиони против кърлежи, против комари. Особено в финалните 100-200 км, защото там наистина инвазията на насекоми е по-голяма. И това общо дето всъщност стана по-дълго, колкото си го представях, но се надявам да това видео да ви е полезно и въобще да послужи на всеки, който в бъдеще така реши да се пробва за един по-скоростен опит, да си спести някои излишни главобория. И защо не и благодарение на тези съвети да направи опита си успешен. Благодаря ви още за гледането, не забравяйте да се абонирате за канала и до нови срещи!